гласове от световна величина. Седми са на раздаването на наградите Грами. Ще предизвика дъжд от блокирания. А една изненада ще изправи всички на крака. Бяхме свидетели на един от най-запомнящите се моменти в гласа на България. Гласът на България. Неделя от 20 часа по BTV. За повече ексклюзивно съдържание следете Гласът зад кадър. Два пъти в седмицата на Гласът BTV BG.